Добър ден! В събота 9 май гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова. Излекуван от коронавирус, пациент от Кърджали даде нова положителна проба. Това е първи случай на повторно заразяване у нас. 1911 са заболелите от COVID-19 в страната, 11 са активните области, като ново е Търговище. Два са новите смъртни случаи, а 21 са излекуваните. В Кърджали има случаи на репозитивиране на инфекцията. Подобни случаи се констатирани в редица други държави. Според експерти на СЗО не се касае в такива случаи за ново заразяване, а по-скоро за репозитивиране на коронавирус, който е мигрирал в долните дихателни пътища. Заразените по цял свят минаха психологическата граница от 4 милиона души. Днес за първи път в челната тройка на положителните проби няма западноевропейска държава. Водещи са САЩ, Русия и Бразилия. Тенденциите на Балканите са положителни. На Балканите водещата позиция е за Турция с 1800 нови случаи, 48 нови смъртни случаи. Румъния 312, съответно с 35 смъртни случая, Сърбия 95. В дъното на тази класация с най-малко случаи, Албания 8 и Гърция с 13 нови случая. Използвам момента да поздравя с празника Деня на Европа и нека този светъл празник поставил края на един от най-мрачните периоди в историята, ни вдъхне надежда и увереност да справим с поредното предизвикателство пред човечеството. Към момента у нас най-много са заразените в София – над 800 души. Най-възрастният пациент в страната е на 95 години, а най-малкият е бебе на 2 месеца. Персоналът на спешна помощ си взе последно с Богом с доктор Нели Пандова, която почина след заразяване с COVID-19. Аутопсията й установи наличие на вируса дълбоко в белите дробове на лекарката. Медиците и сестрите се простиха с колежката си с венци и цветя, а сирените на линейките бяха включени в памет на доктор Пандова. Тя беше и моя приятелка. Как ще я запомня? Ще я запомня с изключителното и чувство за справедливост, с изключителното и чувство за реалност, с един много обран характер и в същото време ще я запомня с нейното трудолюбие. За доктор Нели Пандова, каквото и да се каже, винаги ще е недостатъчно. Това беше един човек, събрал добрина, човечност, професионализъм. Много ни е мъчно на всички. Както каза една колежка, отиде си на истинската усмивка на спешна помощ. Към останалите теми от деня, масови проверки за превишена скорост и употреба на алкохол и наркотици в цялата страна. Акцията на пътна полиция е заради засиления трафик след отпадането на контролно-пропусквателните пунктове. Полицията отчита спад в броя на тежките катастрофи за периода от обновяването на извънредното положение на 13 март. За изминалите два месеца те са около 320 по-малко в сравнение с тези през 2019 година. Загиналите също са намалели с близо 30. На фона на тези данни полицията стартира нова акция в цялата страна. Трафика става по-интензивен, което съответно води до увеличаване и броя на нарушенията, тъй като самия интензитет води до по-голям трафик и по-голям поток от автомобили, което е нормално да има и засилено полицейско присъствие, което да контролира неправилното движение на водачите. Ще бъдат извършвани и тестове за употреба на наркотични вещества, както и за употреба на алкохол от водачите на моторни превозни средства, тъй като това е една от основните причини, както и превишената скорост за настъпване на тежки пътни инциденти. Акцент и в малките населени места ще бъде контролът над водачи на дву- и триколесни моторни превозни средства, които нямат съответната категория. Знаете, че затопляне на температурите, доста от родителите позволяват на своите невръстни деца да управляват мотопеди, мотоциклети. Именно това ще контролират и колегите.
И днес нарушителите на пътя не бяха изключение. Разбрах, че имам неплатена глоба, която е за превишена скорост. Искам да проверя къде и кога е била тя. Задължително всеки ден трябва да проверяват, защото има много нарушители. И без документи, без правоспособност. Полицията ще следи за нарушители основно по автомагистралите, между градските пътища и по основните булеварди в градовете. Акцията ще продължи до неделя след обед. Среднощен екшън по централните пешеходни улици на Бургас. Джигит буквално хвърча по забранените за автомобили участъци, а полицията го подгони. Зрелищната като на филм гонка се е разиграла в полунощ, когато за щастие пешеходци е нямало. След като старото немско возило преминало с висока скорост по булевард Богородик, катастрофира на площад Тройката. 32-годишният водач е от Сливен до него, като навигатор е 27-годишен бургазлия. Двамата са дали отрицателни проби за алкохол и наркотици, но трудно обясняват извършеното действие. Автомобилът им пък се е оказал с чужди регистрационни номера. Вероятно и това е причината водачът да не спре на стоп-палка от случайен патрул и на последвалото преследване. По случая образувано досъдебно производство. Отново блокирани българи на летище Шарл де Гол в Париж, въпреки предупрежденията на властите. 10 сезонни работници стоят на аеропорта вече втори ден. Причината отново е, че не отговарят на условията за влизане във Франция. Българите са пристигнали в Париж на 7 май, настанени са в административен център за чужденци. Предоставя им се храна и вода. Посолството ни в Париж е в непрекъснат контакт с блокираните ни сънародници. С днешния полет до България те ще могат да се върнат в страната ни. Външното ни министерство препоръчва да не се предприемат пътувания в чужбина, освен ако не е абсолютно наложително. Отбелязваме Денят на Европа. Във връзка с разпространението на коронавируса, редица събития на Стария континент бяха отменени. Предвидени са различни инициативи в онлайн платформи. 9 май се отбелязва като Денят на Европа, но и като Денят на победата от Русия. Навършват се 75 години от края на Втората световна война и 66 години от декларацията на Робер Шуман. На този ден, през 1950 година, френският министър на външните работи Робер Шуман произнася декларацията на Шуман. С нея той предлага създаването на европейска общност за въглища и стомана, която предвижда обединяване на производството на страните участнички. През 1985 година ръководителите на страните от Европейския съюз решават 9 май да бъде честван като Ден на Европа. От тогава денят символизира стремежът към единство, мир и просперитет в Европа. Тази дата става символ на обединена Европа, наред с синьото знаме с златните звезди, одата на радостта от 9-та симфония на Бетовен под текста на Фридрих Шилер и единната валута еврото. По повод днешния ден са предвидени серия инициативи у нас и по света. Те ще са по-различни заради пандемията от COVID-19, която налага строги мерки, сред които и социалното дистанциране. А министър-председателят Бойко Борисов участва в специално видеопослание на лидерите на Европейския съюз по случай 9 май. Премиерът поздрави всички европейци на връх празника, когато се отдава почит на мира и единството на континента. В обръщението си Борисов призова да направим всичко възможно след пандемията от COVID-19. Отново да бъдем солидарни, силни, проспериращи. Честит празник, честит Ден на Европа. Най-доброто място за живеене, най-много демокрация, най-много солидарност, най-много права на хората и разбира се да направим всичко възможно след тази пандемия отново да бъдем такива каквито бяхме. Солидарни, силни, проспериращи. Честит празник! Президентът Румен Радев и вице-президентът Иляна Йотова поднесоха цветя пред паметника на незнайния воин в София по повод 75 години от края на Втората световна война в Европа. Държавният глава поясни, че над 12 000 българи са загинали, за да има днес обединена и мирна Европа, и призова за единение. Трябва да търсим в тези трудни дни за нас не чертаенето на нови разделителни линии. Трябва да търсим нашия общ интерес. В криза, в каквато сме в момента,
а тя е многопластова. Тук не говорим само за здравната криза, както знаете, тази криза има много компоненти. Основните са здравния, социални, икономически. Има вероятността да преминат и към политическа криза всички тези фактори. Най-важното е да търсим това, което ни обединява, така че да можем да излезем по-силни, по-сплотени, по-отговорни за нашите бъдеща, за нашите граждани. От днес отварят за посещение няколко от големите столични паркове. Гражданите ще могат да се разхождат и с красотите на парк музей Врана, както и по алеите на Военна академия. По заповед на столичния кмет Йорданка Фандъкова се разрешава достъпът на столичани до археологическия парк Западна порта, както и до градината на гробницата на Александър Батенберг. Парк музей Врана ще работи през уикенда в часовете между 10 и 16. До местността няма да бъдат допускани граждани с домашни любимци. Колоезденето също остава забранено. Паркът се простира на близо 960 декара. Интересното е на първо време това, че е историческата стойност на парка и просто мястото, на което се намираме. Идеята е, че Фердинанд лично е засаждал някои от дърветата. И другото интересно е видовия състав със сигурност и начина на оформяне на парковото пространство. Начина на построяване на парка за 43 години е изграден, което е също много ценно. А това е учебника по паркоустройство на живо. Може би това ще е най-интересно на всички посетители, това, че е била царска резиденция. Доста интересни неща всъщност чух днес за полагането на останките на княз Борис III и за Георги Димитров. Зад легендата за името на парка стои едно от хобитата на цар Фердинанд, който бил запален орнитолог. Затова решил да кръсти имението на първата кацнала на покрива на двореца птица, която в случая била Врана. Особено много бозайници могат да се видят никъде другаде в рамките на София. Няма такова богатство на бозайници. Тук има местообитание на защитени видове като джел, като тис, също така за изключително богати на видове и местообитания гори. На територията на парка живеят над 100 вида птици – катерици, лисици, язовци, зайци и диви котки. От столичната община обаче напомнят на гражданите да спазват всички противоепидемични мерки и най-вече физическа дистанция. Колоездач беше забелязан в центъра на Лондон със странен багаж на гърба. Вместо раница там висеше четириногият му любимец. Джобното кученце също като стопанина си се наслаждаваше на хубавото време и на разходката, но без да се напъва да тича. В Великобритания все още са в сила строги мерки срещу разпространението на коронавируса. Гражданите на острова трябва да си стоят в къщи, освен ако не пазаруват или нямат нужда от медицинска помощ. Те имат право да тренират навън веднъж дневно, както и да ходят на работа в случай, че нямат възможност да свършат ангажиментите си от дома. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни, канал 3.bg. Спокоен ден!